Здравейте, скъпи приятели! Защо ми взе отварянето на видеото? Добре, давай. Здравейте, любими! Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия седмичен влог. Не седмичен, уикенд влог е това, нали? Малко от седмицата, малко от уикенда. Малко от седмицата, малко от уикенда. Аз отивам на подкаст, в надкаст. На два подкаста. Аз отивам на надкаст и после на подкаст при Павката и Цака. И ще си говорим за къщата на инфлуенсърите. И двата ли подкаста? Да. Добре. Но единия е подкаст, а другата е надкаст. Хитро. Да. Аз пък отивам да снимам в един магазин за техника. Да, Чоли отива да снима. В това видео ще гледате кадри как протича моя ден и как протича неговия ден. Нали? Така ли ще го направим? Да. А дните заедно? Абонирайте се за канала на Рони, оставете по едно харесване и напишете в коментарите айде ново видео! И не забравяйте естествено да се абонирате за моя канал, тук ще го изпишем някъде. Защото и при мен ще има вече готини видеа. Ако не сте гледали видеото на Чоле, в което си купуваме нова кола, след като изгледате това видео, може да отидете и да го гледате. И така, ще се видим след малко. Рони бе доставена успешно при Павката и Цака за подкаст, а аз отивам да снимам с едни много готини хора в един готин магазин за техника. И ще се видим направо там. Тук сме с най-готиния Илян, с Сандев. Най-готиния Илян, да. Да, най-готиния Илян и с Сандев. Най-готиния Илян и с Чоле. И с Сандев и най-готиния Илян, с Илян Бойт и с прекрасната Стели. Аз. И така, какво като сме тук? За видеото, а то това какво като сме? Влог за Народни канала, всеки си прави каквото си иска. За народния канал. Чакай. Всеки какво значи това? Си прави каквото иска за една седмица. Какво значи? Или снима. Смисъл, защото това има двузначно значение. Тоест свобода за една седмица има. Не сме се разбирали, ама аз така разбрах. И аз си правя каквото си искам, дано и тя. Не знам какво да кажа. Стана малко неловко. Малко конфузно стана. Освен пак да го заснем, Да, по-добре. Да. Последвайте ги за още. Здравейте, тук сме. Последвайте за още смях. Meanwhile. Айде, ти кажи здрасти за влога ми, малко закъсняло. Здравейте, канал на Ронзи. Да, ще правим... Ще правим подкаст и аз най-накрая да си кажа, нали? Да. Помисли за проекта тази година. Тя ли е виновна за стратегиите тази година? Аз? Коалиции, защо така се случи? Прецакаха ли Алекса? Да. Размери Съгласен ли сега? Мисля, че видеото е окей. Вижте какви неща ме карат да правя тези две момчета тук. Ако още не сте гледали подкаста с мое участие при Павката и Цака, може да отидете да го гледате, линк ще намерите долу в описанието. Нали, Ици? Точно така. А ако искате да гледате този клип отново, цъкнете F5. А ако искате да получите билет за финалът на къщата, Купете си. А ако искате да гледате това видео наистина от начало, натиснете 0. Здравейте, вижте какво ни подари за Антони. още не първо трябва си. Ама нещо куца. Вихър ми накуцва нещо. Не вярно се паре. Някак също го замазах. Виж как куца, така прави. С главата, вижте. Опа. Ти не го засилваш правилно. Айде кажете здравей, момичета. Здравей, момичета. Здравейте. И така, дойдохме в Аномали. Да ми направи Рони изненада и викна 3 красиви дами и каза това е изненадата, ама Те си деци цъкат по телефоните и на лаптопите. не ни обръщат внимание. Но аз забравих да ти кажа. Изненада! Благодаря. Човек като се води вътре, прави така. Това е като карета вътре. Ти нищо не разбира. Чакай да не го щупим, защото Вики го е правила. Не, шегувам се, супер е. Това направи си саме много добро. Аз си признавам, че не мога да направя такова нещо. Вие напишете в коментарите коня вихър. Хора, открих на Чоле нов талант. Чакайте само една секунда. Ще го чуете. Хора, имаме уникална новина. Ти ли ще Бременна съм! Не. Хора, имаме уникална новина. Ти ли ще им кажеш или аз? Аз.
Добре, айде, да. Има половината ти, половината. Рони е бре! Не! На! Не! Не! Две ни е напълно достатъчно. Но добрата новина е, че аз съм бременен! Не! А какво беше? Добрата новина е, че Софи Я приеха в детска... София я приеха в държавна детска градина. И то в една от най-топ държавните детски градини. Нямам идея дали е топ, обаче ние разгледахме снимчици и детската градина е чисто нова, човек. Чисто нова, хора, не детска човек. Градина. Така че сме много щастливи, че нашето малко пиленце ще почне да ходи на детска градина. Да, което знаеш какво означава? Какво? Че трябва да отидем да я напазаруваме за първия учебен ден! Това е задължително, ама трябва да я вземем, да може тя да си избере. Дали? Да. Добре, да взимаме. Естествено. Ама не днес. Не днес, Другата защото седмица, сега... днес ще празнуваме. Днес Какво ще кажеш? Да се напием и всички глупави клишета да разбием. Да будем тази нощ. Какво ще кажеш? Да сме различни. Да сме отракани и даже логични. И така, това е страхотната новина, която... Искахме да споделим с вас. Да. Напишете честито в коментарите. Бързичко! Честито, бързичко! Софи! Честито, Софи, бързичко в коментарите. Малкото ни детенце ще ходи на детска. Ей, да. Сега ми стана такова мъчно. На мен още от началото, още от когато реално започнахме да мислим, че трябва да ходим на детска градина и всеки път, като излизаме за площадката и като изложа раничката и просто се сещам, че наистина ще дойде момент как с раничка на раменца ще я изпращам на детска градина и почва да ми става едно много носталгично, защото тя реално си е моето малко бебче. Не, тя си е моето малко бебче. Тя си е нашето малко бебче. Може, добре. Ние се влачим за дръстване. Да. Както всеки ден, когато се прибираме след 5. А сега е 18 часа и 44 минути. Така че се прибираме да къпем малкия, да къпем малката, да къпем... За съжаление, обаче, не можахме да се класираме в детската градина, която е на съседната пряка буквално. Но всички знаете, че просто с детските градини винаги е така. Ей, виж колко яко свети. Само искам да ви кажа, че София е класирана между 200 деца, чакаха за 2 места. 199 деца. 199 деца чакаха за 2 места в детската градина, което лично според мен е нелепо. И цялата тая глупост, която са направили деца от един квартал да ходят 5 квартала по-далеч, а пък деца от 5 квартала по-далеч да ходят в детската градина, която е до вас, е пълна безумщина и глупост. Това е положението, но за съжаление е така. Апел към новият кмет на София. Моля, направете още детски градини. И хора... Той от колко време е на власт? Вече няма нито една детска градина нова направена. Има няколко направени. Дали? Знам, че в Княжево има... Княжево от предишния кмет. Този още нищо не е направил. Към новия кмет. Апел към новия кмет. Постройте детски градини за хората. Имаме деца. Тия деца са бъдещето на държавата. Цялостно е тъпо, че искат да се правят деца, в същото време няма как да си запишеш детето на детска градина и това ограничава семействата, не могат да ходят да работят, следователно не могат да изкарват пари да ги хранят тия семейства и това е един страшен кръговрат, който е просто нелеп. Абсолютно, да, няма. Да има по-висока раждаемост. Пак няма да се съберат всичките деца, разбираш ли? Обаче да се намали процента драстично, стига. Да, аз знам, че навсякъде, те ще кажат сега, ама то навсякъде по Европа е така. Да, така е, но трябва да се направи нещо по въпроса. Стига. Да. Винаги ще има деца. Винаги се раждат нови деца, винаги идват следващи. Това е много важно. Естествено, ти ако не можеш да... ако не можеш да намериш място за бъдещето на държавата, къде да учи, къде да се образова от толкова малко, не знам на къде просто отиват нещата, но да, нека не си разваляме настроението с страхотната новина, поне че наше детенце между късметлиите, които успя да влезе. Като се сетих за другите дечица и ми стана такова... Но само искам да ви кажа, че в района, в който Илян е от 30 години регистриран, детето ни имаше нулев шанс за абсолютно всички детски градини, което е просто нелепо.
Така че сигурна съм, че много от родителите, които ни гледат, са в същата ситуация и всъщност затова се опитваме по някакъв начин да дадем гласност на това нещо. Но силно се надяваме нещата да почнат лека по лека да се оправят и да може децата ни да имат възможност да ходят на детска градина, колкото и смешно да звучи. То направо си е тъжно, не е смешно. Господин кмете, постройте детска градина. Детска. Една. То една да стигаше или една огромна. Другия проблем е, че ако се направят детски градини, няма кой да работи в тези градини. Да, между другото, това също е много голямо. Обаче, защо няма кой да работи? Защото на каките и лелките в детските градини сигурно им плащат прекалено ниски заплати. Вдигнете им на тия хора малко заплатите, все пак те се грижат за вашите деца, за бъдещето на страната. Стига! Не може един, да не казвам, нали, там, примерно в парламента да взима 5 бона по документи, а лелката в детската градина взима минимална заплата. Да. И да се прибере вкъщи с тази минимална заплата, гледала е 20 деца, да храни примерно детето си или децата си. След като реално тя прави доста повече за държавата, отколкото този човек. Да. Но да, въпреки всичко, надяваме се с времето нещата да се оправят и наистина да има места за децата ни в детските градини, в училище и навсякъде и да не се налага да става тая борба за места. Но то е наистина като игри на глада, човек. В последния момент гледаш къде да си запишеш детето, къде има шанс, къде няма шанс, записваш, презаписваш, системата забива. То е като седно сте влязли в клетка, 50 майки с 30 деца и си правят такова, някакъв Catch Mania 2015. Това е направо нелепо, наистина. Стига. 5 мола построиха откакто тако, една детска градина няма. Това мол на Горнобарски път е напълно излишен. Ние между другото това никой не ходи там. Ние това си говорихме миналия път. На Княжево направиха голям търговски център. Все едно няма достатъчно магазини в София. Да бяха направили една огромна детска градина, да могат да се съберат. Защото между другото Витоша е един от кварталите, нали, с най-много деца реално. В смисъл най-много квартали влизат в този район Витоша. Най-много се строи в район Витоша. Примерно там Манастирски ливади, то съвпада. Най-застроени, най-населени. Да. Следователно трябва да има повече детски градини. Вместо да направят този голям търговски център и, нали, да пълнат шията на някой. Да направят търговския център. Обаче до него да направят детска градина. Разбираш ли? Те са огромни магазин до магазин, от които реално нямаш чак толкова голяма нужда, защото, нали... Нямаш нужда любов, обаче не е това проблема, защото нямаш нужда, обаче постоянно спираме до Пепко, спираме до да, обаче може да се разходиш и до друго място, разбираш, това не е ежедневно, всеки ден по 2 пъти на ден да трябва да се разхождаш, защото родителите ежедневно от понеделник до петък те трябва да висят в задръствания, да се разхождат 5 квартала по-далеч, за да могат си да карат детето на детска градина. И ние сега ще трябва 5 квартала по-далеч. И ние ще трябва, но за това казвам. То най-големият проблем е, че примерно 20 деца има в нашата детска градина, които не са от мястото, където сме, нали, в Владая, а децата от Владая примерно се карат в Овча купел. И вместо тия деца от Павлово да отидат в Овча купел, не могат, защото са различни райони, окей, обаче да се смисли някаква система, в която примерно... те това са измислили точно тази система, която реално не работи. Не работи, да. Но да, стига толкова, защото ви надухме главата и съм сигурна, че има и доста хора, които реално не се интересуват сигурно от това нещо и не са за да слушат тези неща за детските градини, но смятам, че родителите биха ни разбрали какво имаме предвид. Така че... Сеянара. До после. Двете хора чули отидат до тоалетната, обаче аз вече съм в Мистер Пица и ще хапвам вкусна храна. И... Тук съм лъже. Не лъжа. И искам да ви кажа всъщност, че лятното им меню на Мистер Пица все още е тук. До края на септември мисля, че ще може да поръчвате от него. А ние сега ще ви покажем ние какво си поръчахме. Да, обаче преди това искам да ви кажа, че може да използвате моят промокод, защото Чоле постоянно рекламира неговия, обаче моя не го рекламира. Защо правиш така? Така че нейният промокод е Чоле15. Моят промокод е Ronsi15, който ви дава 15% отстъпка от вашата поръчка на храна вкъщи. Искате ли да направим една игра? Тук ще бъде изписан кода на Ронси, а тук ще бъде изписан моя код.
Сега, всеки си поръчва с един от двата кода, за да видим с кой код ще се поръча повече. Ние това ще го проверим, обещаваме. С моят. Така че, който живее в София и е гладен и гледа това видео, да си поръча с промокод CHOLE15. Нека му покажем, че ние сме по-силни. Нека да покажем мъжката солидарност. Не, поръчвайте от моят промокод, защото на Чоле промокодът не струва. Струва 15%. Сега ще ви покажем какво си поръчахме ние. Да! Така, за предясти си поръчахме салата панцанела. Не знам дали казвам правилно името. Панцанела, да. Обаче с зехтинче просто е бижу. С брускети, крокети, марети, букети, салфетки и така нататък. Следващото, което си поръчахме е чесново хлебче. Аз ще съм първия, който ще го дегустира. Чакай. Илян, понеже знаеше, че ще идваме и не е яло 3 дни, за да може да се нахрани. Те не е сладко. Нали? Наистина е най-сладко. Благодарим. Виж, тук си поръчахме Печени картофи. печени картофки. Аз си поръчах... С домати. Не, шегувам Как се каже моята салата? Етна. Да, вулканът Етна. Аз всъщност направих шега на сервичора. Да, той се пръсна от смях. Ето, едва му да събудихме. Да, както ако сте гледали Пепа Пик и как като почнат да смеят, всички падат на земята, така се смееше и той. Така се смя и сервитьора вика: ха-ха-ха. Никой никога не ми е казвал тази шега. Не, между другото, наистина много готино изглежда. А покажи и виолетката с малинки. Лимонадката с виолетки. Да, аз какво казах? Рони си поръча с маргаритки, обаче нямаше с маргаритки. А лимонадката, ако си я поръчате онлайн, защото за съжаление не сте тук при нас, защото няма как да се съберем сигурно 100 000 човека. Виж как ти... Не, браво бе! Идва в много готино шишенце. Сега е време и аз да ям, защото съм много гладна, не сме закусвали. После ще ми миришиш. Много е вкусно, хора. Така че след малко ще ви снимам, защото си поръчах още неща. Още ли си поръчала? Да, защото съм прасеница. Ма кой ще ги заде тия неща? Аз. Но питай кой ще ги плати. Ти. Кажи пак какво каза? Че получавам душевен Направо ти избухва в устата. А помниш като бяхме в Сицилия всъщност как пушеше една? Да, между другото и се притеснявахме да не избухне. Да, но то май няма как. Не, има как, той си действаш вулкан. Идват още неща. Не идват още неща. На мен ми дойдоха кюфтенца. Всичко е жестоко. А ти какво си поръча? Аз забравих да си поръчам шишчето и сега си го поръчах чак. И Ронче сега си поръча и шишче. И ти се наяде вече. Не съм. Аз ям и от картофките и от това. Супер, ще ям и шишче. Ние ще си говорихме. Ние принципно много обичаме, когато... В смисъл, много мило ни става, когато някой дойде да се снима с нас. Да. Обаче в много от случаите това се случва, примерно и така сме заболи една пържола и някой идва и може да снимаме и ние сме така. Готови сме да продължим да хапваме. Вие не забравяйте да си поръчате с промокод CHOLE15. Ронси 15. На сайта на Мистер Пица. CHOLE15, 15% отстъпка. Мирише ли много начесени? Да. Значи аз се сетих за нещо. Това е хубаво, че така миришем, защото ще отидем се в банката, понеже трябва да свърши малко работа. И ще искат да ни обслужат много бързо, само за да ни миришем на чисто. Може ли да ни направите? Не е така. Чакай, че много се измори. Също така, я ми покажи аутфита, да видят колко съм хубава. Аутфитът ми е от Алеса. Аз имам гремлин тук. Виждате ли какъв е сладък? Така се прави. Не като мен. Не като теб с зъби. Не като Чоле. Той е с вилица и всеки път набучва дъската. Глупости. Не е вярно. Ето и на Рони даде пилето, но познайте кой не е гладен. Вече. Гладна съм. Ще го изядеш ли? Да. Хайде да видим дали Рони ще го изяде. Вие напишете в коментарите, ще си изяде ли пилето Рони или не. Може ще пари, ама е много вкусно. Хората са измислили вилици, ножове, ти ядеш с ръце. Папай, миличката. А познайте кой си изяде всичко? Стана ми едно кюфте за после, за след малко. Не е цяло. Кое? Аз приядох. Ние 3 дни не сме яли, идваме тук все едно не сме яли от 4.
Много е вкусно. Много ги обичам тия мариновани шишчета. Той даже миналия път Чоле си беше поръчал от тях. Да, такова си ядох миналия път. В моя канал. Ето това е обслужването в Мистер Пица. Дойде менеджер, регионалния, националния менеджер да ми направи кафе с мляко, защото му казах, че ми се спи. Министъра на пиците в Мистер Пица. Дълго с мляко, моля. Може ли? Студено или топло? Студено. Топло кафе с студено мляко. Точно. Добре. Рони имала да каже нещо. Да, искам да кажа, че ревнувам котето от теб. За това дойдох. А, него от мен? Да. А не мен от него? Не. Не. Естествено, какво тебе? Смисъл. Да. Как така мен от него? Него от теб. Да, де. Обърках се вече. Ами сега да. Гледай сега, специални чашки. Как специално? Как да взема едно късмече да ми го. Я да видим на Рони какво късмече ще се падне. Ако не е пари, не го искам. Ще го насем. Много приятел. Ето това е твоето да видиш. За мен или за теб? Се тая. За Дай да него, видя. за теб. Ако искаш да бъдеш велик, познай себе си. Безизходно положение няма, това е между две хрумвания. Това става за тебе. Даже нищо не разбрах и от двете. Моето, ако искаш да Сигурно. бъдеш велик, От двамата ли от двете? А Захар, искаш ли? Искам, а що лимон? Ще ми слагат лимон в кафето за първи път в живота ми. За това главата. е за... Айде да видим. Моето пише, ако искаш да бъдеш велик, опознай себе си. Демек ми казва, че съм велика. Защо? Късметчето го каза. Късмечето каза да опознаеш себе си. Не казва, че съм велика. Всеки си вади изводите. Който си знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Айде за сол. Покажи си хубавите дрехи. Покажи си хубавите дрежки. А как се въртиш? Айде покажи как се обръщаш. Давай, а така? Давай. Айде. Така. Здравейте, приятели! Добре дошли в ден 2 от нашият влог. Ние сега отиваме на рожден ден. Напишете в коментарите на кой на рожден ден отиваме. Дали ще познаете, ще видите след малко. Сега отиваме да вземем Поли. Която ще е новата ни служител. Ние защо се седим служители, които са ни приятели? Защото не познаваме други хора. Да, сигурно. То даже и тях не ги познаваме, ама... То ние без тях сме малко приятели. Да, искате ли да видите кошмара? Не знам дали се вижда. Кошмара! И така, сега отиваме, нали, да вземем Поли, после отиваме до мола да купим подарък на рожденичката. Или пък рожденникът не се знае. Рожденичка е, ще ви дам Жокер. Добре, айде, аз ще ви дам Жокер. Руса е. Руса е Йоанка. Йоанка, няма да й казвам името, Йоанка се казва от Перник. Отиваме за подарък и ще се включим по някое време. Искам само да кажа на Павлина, която 100% гледа това видео, защото и тя ще участва, така че със сигурност ще го гледа. Павлина... Тя моите видеа ги гледа, между другото, Поли. Да, знам, и моите ги гледа. Освен последните 4. Павлина, слушай сега моето момиче. Рождения ден на Илонка от Перник е в другата посока. Ние идваме чак до вашия квартал да те вземем, за да мога после да се върнем до там. И мола също е в другата посока, само да кажа. Така че, не знам, вече с тези служители, ние ли сме им служители, те на нас ли са ни служители, нямам никаква представа. Ама... Не, на нас проблема ни е, че винаги служителите ни са ни първо приятели и след това ги гледаме като служители и това може би е грешка. Да, грешка е. Поли уволнена си още преди си назначена. Но пък сме и с такива. Но пък на мен най-много ме радва, че успяхме да откраднем от бати Сандев и Стела, защото те казаха, че това никога няма как да стане. Кой е най-готиният Илян? Напишете в коментарите кой е най-готиният Илян. Като не мога да впишете Илян Бойт и Илян Сандев. Помислете си хубаво. И така, добре, ще видим след малко. Чао. Ние показахме ли, че си взехме багаж с нас? Да, ето го багажът ни. Иначе се чудим какво да вземем. Тук има хайлайтове с някакви, дето пише fashion. Харесва ли ви чантата? Напишете в коментарите. Чанти има. Здравейте хора, това за тебе ли е влог? Да, Или мога да говоря глупости? Добре. Здравейте, това е. Значи, какво да ви кажа, само с простаци дружа. Вижте каква чанта си взех и сега отиваме да избираме подарък на Йоанка. На Илонка! На Илонка Перник. Пишете дали ми отива. Бубе, Поли, ти какво искаш да кажеш на бубето, извинявай?
трябваше да кажеш кажи Стела. Напускам! Ти трябваше да кажеш кажи Стела. Хора, това са Чоли и Поли, ако не ги виждате. Здравейте отново. От колата. От колата. Вчера рождения ден мина супер. Рони ме прибра, защото пих една водка. Справи се чудесно. Не е вярно. Обра всички канавки. Той Чоле много обича да пие, да ме кара аз да го водя и после да ме критикува как карам. Значи аз ти казах, аз можех и да не пия, можех и да пия. Пих една водка, ама не, ти наистина кара много добре, много хубаво, супер си беше, просто канавките не ги разкрачваше, влизаше в тях. Ма няма как да ги разкрача, след като канавката примерно е сложена по средата между мен и другата лента и в другата лента има хора. Аз няма как да я прекрача. Плюс това, ако примерно карам по път, по който аз знам къде се намират канавките, нямам проблем, ти знаеш. Мога да си ги, защото просто знам къде е канавката или къде е дупката и ги заобикалям. Обаче като карам по път, примерно... Здраве! На здраве, мами! Здраве! Обаче когато карам по път, по който не знам къде има дупка, къде има канавка, става така, особено като са две ленти. Добре, значи като изключим това, приемам оправданието ти, страхотно се справи. Благодаря. И така рождения ден мина супер. Накрая някакъв украинец. Понеже имаше фойерверки. Да, в 12 часа, защото реално рождения ден на Йони беше в 12 и ние се събрахме пред рожден ден, но да посрещнем рождения ти ден. И някакъв украинец... Дойде в 12:30, като вече беше приключил отдавна фойерверките и всичко. Къде отиваме? Добре. Отиваме при Арти, мамо. Отиваме на зоологическа градина. Да. Ей! Какво ще виждаме там? Слънчета! И маймунки. И маймунки. И още много неща. Да. И човека дойде и нали започва такъв да говори нещо да ръкомахова. Аз от музиката не мога да го чуя. И така от музиката му казвам, не ви чувам, нали, не знам, не мога да разбера какво иска да каже, само виждам някакво ръкомахане и накрая отидох и спрях музиката. Ама той е много странно, защото той излезе буквално от едни храсти. И той през цялото време си седя в храстите. И накрая спрях, нали, музиката и той ми вика, какви са тия бомби? 12 година. Да, 12-та година, ние викаме, вече сме 24-та. И аз викам, какво? Да, ще вика полиция, точно така каза. Да, и точно така каза, че ще викне полиция. И вика, така ли? 12 часа вика, и сега ще викне полиция. Аз казвам, добре, смисъл, тя е предупредила, нали? Всички съседи, всичко беше предупредено. Всички съседи беше предупредено. Ние бяхме изключително тихи, по принцип. Да, по принцип, наистина бяхме много тихи. Като изключим фойерверките, ама... Но те бяха за 5 минути буквално. И без значение, нали? Като цяло рождения ден мина супер. Много благодаря на Йоанка за поканата. И се надяваме подаръкът да я харесал. Със сигурност. И сега отиваме в зоологическата градина с нашите любими Мару и Ивица и Арти. Арти е на Софи най-добрият приятел момче. Така ли, Перси, сега го гледаш се разсърди? Сори, Перси.
И не сме се виждали много отдавна вече. Аз последно като се виждахме бях бременна, обаче или Арти е болничък, или пътуват някъде, Или София е болничка, или ние пътуваме някъде и... Не, сега вече не, само имаш сополи от зъбите. Да, много тежко излиза тези зъби. Тя беше между другото така и с кучешките. И с температура даже. Но на нея преди няколко дни температура имаше, така че... Надявам се да минат и всичко да приключи, обаче като се сетя, че с нея ще приключи, но те първо започваме с Тони. Но той е печага. Според мен няма да усетим нищо при него. Пупу. Пупу да не са ми руки. И така, той също е ето тук. И него ще говори. И вижте, даже съм му сложила обувчици, не знам дали може да ги видите, ето ги тук. И така, ще снимаме. От зоологическата градина? Да. Напишете в коментарите дали искате да направим на Софи YouTube канал, като на този на примерно Диана и Рома, Настя и така нататък, където тя обикаля и просто се чуват звуци. Вау, Не, просто дали да й направим YouTube канал, в който да прави контент за малки деца. Тя да прави контент. Да. Добре, да й помагаме. Айде ще й помагаме, защото тя... Не, връчи телефона и да почва да си работа. Софи, започвай да работиш. Опа. Да, ето виждате ли сега кой мина през дупка? Когато не ти се натискат аварийките, но натискаш бързо спирачката. Хайде, аномали. Хайде, аномали. Та ще видим дали ще има места. Дано. Дано да има честите деца. Колко много животинчета ли има, татенце? Има, да. Има много животинчета, да. Тадам, пристигнахме пред зоопарка! Вау! Ще има мамо животни, да. Ще има животните, да. Само да видим дали ще има къде да паркираме. Оня паркинг ми се струва по-широк обаче. Да, ама пак беше фул. Пълен ли беше? Да. Айде, давайте гуши. Айде на гуши. Нямаш да я гушнеш. Косата, попари ли ти? Ами няма шапка, извини. Айде, най-хубавата количка. Вижте, понеже Тони вече иска да гледа всичко и се вози в столчето ни за кола. Направо съм влюбена в цвета, който избрахме. Обърни го да не му свети в очичките, милото. Я, дайте гуши. Добре, и за ръка. Ама чакай. Ей, Богданче. Да, разбира се. Айде, снимам ги за влога. Кажете здрасти. Ще снимат. Софи, мамо, това какво са прасета? Айде. Софи видя прасета. Айде да ходим да видим и другите животни. Айде, Соф, дай ръчичка на Арти. Внимавайте само. Мечката излезе и се отиваме да я видим. Мамо! Ето я там! Кой е голямо? Мама, къде си, вика? Софи, тук съм, мамо! Тук е мама, не, тя мечката вика. Защото нали мечката се казва на родите. Мама, къде си? Ти ли си я кръстила? Явно. Аз съм я осиновила. Тя е осиновител.
мечката! Софи, какво става? Стресна ли се от мечката? Баба Меца? Така мечката. Ама тя се прибра. Я викай мечката, Рони! Мечката, Рони! Не знам, това съвпадение ли е. Не си приличаме, нали? Какво снимаш, горе? Нали не си приличаме? Да, ела да кажеш, мечката се казва Рони. Мога ли да кажа една такава шега за осиновяване? Да. Спокойно. Ти искаш да го буташ ли? Ма леко да не паднеш. Искаш ли да видим вълчетата? Ела. Ние така ходим назад от всички. Вика, хело, вълчета. Ей, натам някъде. Айде, ще ходим да видим. Да ходим ли да видим лъва, мамо? Ходим ли да видим лъв? Като така. Ма бягате, много сте смели иначе. Айде, ела да видиш мечока. Софи, ела да видиш меча. Ела, виж мечо. Кажи му здрасти! Мечката Рони ли е това? Да. А мама как се казва? А мама как се казва? И тя ли е Рони? Софи, какво има мамо тука? Леопард? Парче! Снимай там, снимай още. Я снимай са. С пръста на камера. И с езика отвън ми е любимото. Виж при Рони. Вижте я колко е хубава. Да. Тя вчера ми нещо... вика, май да отворим пратката и тя отваря и вика, вау, амейзинг! Викам, че те изям. Айде, давайте как пеят песничката. Няма, тати, няма, спокойно. Айде, if you see a crocodile, Don't forget to scream. Викаме, той няма как да мине, тати, виж, има стъкло. Виждаш ли, няма как да мине. Нали? Страх ли те от крокодилчето? Добре, няма повече. Оле, колко е красиво! Тати тигър ли е това? Тати тигър. Харесва ли ти белия тигър, тати? Тати. Защо тати? Тати тигър. Виж какъв е хубав. Тати тигър. Потига. Какво викаш? Потига. Не викай. Тигър. Тати тигър. Тати тигър. Кажи му пак, какво му каза?
Костенурката? Вика, идва и Чоле. Чоле, идва и Костенурката. Айде, къде е тати тигър? Вика, голям тигър. Я виж какъв е бял и красив. Виждате ли ловицата? Ловицата ли е това? Ловицата ли е това, тати? Виждаш ли лъвчето? Какво е голямо, тати? Ма ще лягате? Не лягайте. Не лягайте, вижте лъвчето. Я го изпуши, я го изпуши. Най-голямата атракция на зоопарк. Софи? Я дай на мама малко сладолеч. Може мама да си влизне сладолече малко. А ти имаш ли мустач? Дай цунка. Виден сте на съревнование, кой ще се отцапа повече. Вчера като бяхме на рождения ден на Йоанка и тя ни казва, че живее на буквата З. Нали така? И аз казах, че дори не знаех, че има такава буква. И се смяхме, че е тройка. И се смяхме, че зебра се пише С тройка. тройка ебра. Ето я зебрата. То даже май няма да се види, защото я няма. Изглеждате да видим зебрата. Но забавното е, че после като стигнахме в Йоанка, тя каза на буквата Z, вика, то много не изглежда като Z, прилича на тройка. Да, аз казах, видяхте ли, че зебра се пише с тройка? Какво? Това не го разбирам, тати. Това е на бебешки. Разбрах. Най-младата двойка в българските социални мрежи. Мишки са сладки. Я дайте. Софи, погледнете насам. Софи. Леле, колко си бърз. Леле, колко си бърза. О, с какво стана, Софи? Ставай. Охо, ръцете, бързо. Кажи здравейте. Здравейте, една поничка, кажи. Софи, кажи здравейте, една поничка, може ли? Софи, ще кажеш ли чао на Арти? Количката дръж. Айде, дай гуши. Дай гуши. Ей! Мечката Рони. Ама вътре не се радвахте толкова на животните. Айде. Сладка и добричка, как да кажа, мамо, колко те обичам. Как да кажа, мамо, колко те обичам. Цели нощи зная, ти над мен си бдяла в моята малка стая. Песни си ми пяла. Добро утро, скъпи приятели! Ние водихме малче на ваксина. Първо. Миличкия, как се разплака. Да, жалното ми бебче. Той ме гледа така, усмихнат и в момента, който му бият ваксината, прави така. И почва да плаче. Миличкия беше много жалничък. След което бяхме при счетоводителят ни и си изкарахме всички нужни документи, за да може да отидем да запишем Софи на детска градина и сега сме се запътили на там. Така че ще ви дадем обратна връзка от детската градина. Да. Града име. Градина. Градина. Грррр. И така с Чоле сами в колата. Ма ти се виждаш, Поли. Не, нищо. Абе, Поли, какво прави тук? Аз знаех, че такава ни следи и е навсякъде. Даже хора преди... Може една снимка. Може не.
Ние преди имахме с Поли идея, като снимаме видеа, тя просто да се виждаме някаква малка част от нея, следно ни столква постоянно, щеше да е... Ние нямахме ли такова видео, бяхме преди в мола, да. Да, може. Ама имахме идея за повече такива видеа. Чакай, че. За повече такива видеа. Но после аз идох при да види за забравих за вас. И така, скъпи хора, това беше от нас за този влог. То днес е следващия ден, след предишния ден, след вчерашния ден. И аз си направя аутрото, защото това си е твоя канал. Така, вчера много се ядосах на Чоле и затова влогът приключи много бързо, т.е. снимашния ден. Днес вече отидохме, официално записахме детето на детска градина. На 17-ти тръгва и сега отиваме. Всъщност сега ще ви кажа причината, заради която да се абонирате за каналът ми. Трябва да се абонирате, за да може да гледате следващото видео, в което с Софи ще ходим да пазаруваме за детска градина. Така че видеото ще бъде много интересно. Ще видим тя какви неща ще си избере и предполагам, че на вас ще ви бъде още по-интересно. Така че абонирайте се за канала, давайте един палец на това видео, пишете долу в коментарите. Поли, кажи какво да напишат. Стига, бра! Напишете в коментарите Ясла. Ясла. Айде да видим. Да, баси тъпото ясла. По-вероятно да напишат Поли. Напишете ясла в коментарите, за да видим колко от вас са оставени. Гледай то, аз не знах, че в Украина има Варна. Вижте, ВН 53. Виждаме хора. Поли, готова ли си? Да, за какво? Сигурна ли си? Рони, временна ли си? Не, готова ли си? Да. Сигурна си? Да, за какво? Яла ли си скоро? Не съм яла от години. Чоле! Ти така си караш, трябваше да се впечатля ли? Не, няма да казвам пред Рони, много е яко. Чао. Чао.